Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро HEX и както виждате, днес играме GTA 5 Single Player. И днес, хора, е време да разгледаме поредният мод. Бум. Бум. Така, опа, чакайте. Прибързано ви показа какво ще разгледам. Надявам се никой от вас да не е разбрал. Така, сега, хора, е време да си вземеме някаква трабанка. Да речеме, ето джип. Така, но той е бил отключен, бе, добре. Влизаме в джипа и когато, пали бе, когато цъкнем F3, се отваря ето това меню в ляво. Как да спръши върното радио? Факю е. Добре, явно на радио ще ме. Така, цъкаме F3, както виждате, Realistic Vehicle Controls. А когато цъкнем A5, пали бе, чакайте, че двигателът се пали тук, 100 мод двигателът, всеки път, когато слизате, се изключва, което е готино. Блъскаме се да речем бум или, абе, чакайте, просто ще слеземе и ще го надупчиме. Вече мога да кажа, че леко е начупен. Така. Когато се качите и цъкнете на Fix Vehicle, моментално става чисто ново. Fix Types, Tires. Това е за гумите. Чакайте. Changing. Явно ги сменя пак си същите. Сега ще ги спукам, за да ви демонстрирам. Така. Пукаме ги. И... спукани са! Опа! Нови са! Clean Vehicle, това е да го почистим. Уау! То било мръсно, бе! Бре! Така... не знам. Ако ходиме на оффроуд и го нацапаме, ще може да го почистваме по всяко едно време. Но аз имам по-добра идея, понеже... what the fuck, защо? Когато съм с модове, картата вече ми лагва. Не мога да се движа мишката. Не знам, предавам се. Имаме Auto Drive to Waypoint. Само част като не мога да се сложа... фак. Е така. И гледайте сега. Без ръце! Auto Drive е на линия. Минава на червено, прави си каквото си иска, само че следи. Вижте, не се блъска. Е, това е мега яко. Просто Auto Drive. Гледайте. Е, брат. Давай! Сега, за да не се блъскаш, изчака. Също сега с това, че ще мина и така малко по-напред, за да го превключа. Цъкам го отново. Ох, проклет бот да си ти... Единственото, което е тъпо, е, че той кара директно по начертаното. И последния момент реши да си смени посоката. Уж караше само по начертаното. Не знам, но това е мега яко! Вие реално не трябва да правите абсурдно нищо, просто следите и то ви кара. Това е много яко. Имаме Auto Patrol Around, това пък да патрулираме някъде наоколо, просто... не го знам къде ще ходи. Ще си кара нашия наоколо. Дай сега ще отиде на майната си сигурно. Имаме Cruise Control. Това си нямам идея какво трябва да значи. По-скоро какво трябва да прави. Engine on, може да изключиме и да изключваме двигателя. В момента го запали. Веднага, що му дадете газ, той пали. Чакайте. Или не. Да. Така е. Някакво такова объркано е. Чакайте. Аре бе, добре, малко бъгва. Toggle Emergency Light, само че аз нямам сирени, така че няма какво да включвам. Break Lights Always On. Да, винаги сме на спирачки. When Stopped. Чакайте. Фак, бъгнах нещо играта. Имаме Lights, само че ние нямаме такива. И не ги знам какви са. Extra Lights. И такива нямам. Turn off
А те само за изключване ли бе, това е малко тъпо. Open front left door. Opening. Не иска да се отвори. Та кола нещо бъгна, момент. Трябва да взема друга кола. Добре. Тъкно ще я поправим. Спокойно бе. Човека е добре. Нали, брат? Така. Поправяме. И отиваме на... Open. Добре, не мога да разбера защо тъпата врата не иска да се отвори. Opening. Принципно трябва да се отваря. Може би трябва да съм с уния специалните коли. Да скипва songs. Тук имаме notification-и. Но това нещо... Не ме кой знае колко радва, защото трябва да имам специално уния коли, които са от това DLC-то. Само забравих точно името. Иначе както виждате, не иска да отваря вратите, което наистина до някъде не е много хубаво. Но ако знаете имената на тия коли, просто може да си ги спавнете и да си поиграете с тях, като им отваряте вратите, затваряте. Виждате, може да си поправяте колата, глупости. Друг какво може да се прави? Яме, какво имаш? Имаме emergency lights, глупости, момент са, опа! Ще спауна една полицейска кола или... Нещо, което да е полицейско. Момент, тук някъде бяха кемпър, къде глупости... Къде бяхте, бе? Ай, тук има някаква. Е, тая има такива. Та, да речеме... Да. Направо се щупи да работи. Защо да факт не иска? Чакай. Добре, ще спавнем друга. Това нещо трябва да работи. Стига да намерим та полицейската кола. Дай Боже някога да я намерим. Муле, каква е пък тая кола, муле? А, полис! Е, сега ако не тръгва, просто това мод е пълен булшит. Затвори вратата. Сериозно. Това е може би само за линейки. Нямам идея, мисля, че всичко ще работи на абсолютно всички коли. Това, често казано, не е много готино. Сега сам си ги включих тия сирени. Но би трябвало този мод да може да се включва абсолютно всичко, понеже така пишеше. Да ви кажа често, останах малко разочарован от този мод. Наистина той е готин, има доста неща. Но очаквах да има повече. И по-скоро да работи върху всички коли. Аз единствено заради това исках да го сваля и да ви го покажа. Да може да се отварям вратите. Но както виждате, opening, ама opening друг път, брат. Просто не ще да се отвори. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Не знам дали при вас ще стане, но предполагам, че няма що ми при мен не стана. Все пак ще сложа линк в описанието към мода, ако искате да си го свалите. Освен това, ако искате да гледате, възможно най-скоро друго мод ревю, харесате този клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Между другото, за всички, които не знаят, линк към всички мои социални мрежи има в описанието, като Facebook, Facebook страница и останалите. Това ще бъде всичко за днес и чао-чао!